Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Сръбски седмокласник застреля 8 свои съученици и един охранител. Учителката и други 6 деца са тежко ранени. Видях деца да бягат от училището. Плачеха и викаха. Скриха се зад едно кафене. Тогава чух 3 изстрела. Още за трагедията след секунди на живо от Белград в новините. ГЕРБ СДС започват преговори с всички парламентарни сили за подкрепа на първия мандат, след като отхвърлиха проекто кабинета на Продължаваме промяната Демократична България. Обвинение от Москва към Киев за 2 опита за атентати с дронове над Кремъл срещу Путин и в Крим от група организирала диверсии. Задържан е един българин с двойно гражданство. Късните новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Трагедия в Белградско училище. 13 годишен застреля 8 свои съученици и охранител. Ранени са още 6 деца, а учителка е в тежко състояние. Няма данни за пострадали български деца, обясни за българската национална телевизия посланикът ни в Белград Петко Дойков. В Белград тази вечер е репортерът ни Йоана Миланова. Йоана, има ли вече информация за състоянието на ранените деца и учителката? Тежък и безкрайно тъжен ден за Сърбия. В момента се намирам пред училището в Белград, където днес 13-годишния Коста застреля 8 свои съученици и един охранител. Както виждате, тук има много хора дошли да отдадат почет към жертвите и да запалят свещ в тях на памет. А към твой въпрос, Румен, е това, което е известно до момента, е, че ранените са в болница. Сред тях има такива, които са в критично състояние. В памет на жертвите от утре в Сърбия започва 3-дневен траур, а днешният ден беше определен от президента на страната като един от най-трудните. Ето какво каза още Александър Вучич по повод трагедията. Днес е един от най-трудните дни в най-новата история на Сърбия. Обединени в тъгата трябва да потърсим причините и отговорността сред всички нас. Да потърсим решение, така че нещо подобно, колкото и непредсказуемо и неочаквано да е то, да не се повтаря никога. Момчето ще бъде настанено в специално отделение на психиатрична клиника. Баща му като притежател на оръжието, което очевидно е съхранявано неправилно, въпреки че имал всички разрешителни, е арестуван. Майката също е задържана. Искал е да хвърли коктейли Молотов, за да не позволи на никого да влезе, така че да може да довърши чудовищното си дело. Призна го днес. Оплашил се при първия Молотов и се отказал да ги хвърля. В новия му клас, вероятно защото е бил различен, никой не го е приемал и затова по собствените му признания е решил да извърши чудовищен акт. Какво знаем до момента за нападателя? Седмокласник на име е Коста, определен до момента като скромно момче от заможно семейство. Все още мотивите за стореното се изясняват. Говори се за различни версии от получена двойка до тормоз в училище. Изяснено е обаче, че нападението е част от зловещ план. По хронологията на събитията работи Биляна Бонева. Вижте. 40 минути след първия звънец. Зловещ план на седмокласник превърна основното училище в центъра на Белград в арена на една от най-големите трагедии в съвременната история на Сърбия. Въоръжен с пистолет, с 5 заредени пълнителя, седмокласникът Коста Кичманович открил огън в училището. Първата му мишена бил охранителя на входа. След това простреля от 2 момичета. Дъщеря ми видяла как охранителят пада. Втурнала се обратно в класната стая и предупредила учителката. В коридора нападателя сменил пълнителя на пистолета. Избрал днешния ден, защото класа му имал час по история. Влязал в стаята, още от вратата стрелял по учителката, а след това стрелял по съучениците си. Легнах до убития си приятел и се престорих на мъртъв, разказва оцеляло дете. Видях деца да бягат от училището, плачеха и викаха, скриха се зад едно кафене. Тогава чух 3 изстрела.
От полицията съобщиха, че нападанието е било добре планирано. Коста Кечманович го подготвил от месец. Имал списък с жертвите си и скица на сградата. Излязал от училището, отишъл на двора, извадил пълнителя от пистолета и го хвърлил. Сам призна, че е планирал отдавна всичко. Това е списъка с децата, които искал да убие. В 8 часа и 42 минути седмокласникът се обадил в полицията и казал, че е убил съучениците си. Часове наред плач на родители отекваше по улиците край училището. Пред сградата майки и бащи отчаяно се опитваха да открият децата си по телефоните. Други обикаляха болниците. Сръбски медии съобщават, че в спешния център лекарите и медицинските сестри плачели, докато се опитвали да спасят децата. Малко след 9 часа ни докараха три деца и една учителка. Децата са около 13 годишни. Едно от тях е в много тежко състояние. Нападателят е от заможно семейство, на здравни работници. Баща му е лекар. Дъщеря ми е в един клас с него. Каза, че е добро, тихо момче. Пистолетът, с който е стрелял седмокласника, е регистриран на името на баща му. В раницата на момчето имало още един пистолет и коктейли Молотов. Бащата на Коста заяви, че държал оръжието си в сейф, който се заключвал с код. Според някои родители, седмокласникът е бил тормозен от съучениците си. Една от версиите е, че масовото убийство било провокирано от двойка по история. В петък в Сърбия започва тридневен траур. Потънали в скръп и шок, сърбите търсят и много отговори. Вероятно, нападението е можело да бъде предвидено. Остават много въпроси. Трябва да разберем дали това е можело да не се случи. Масовите стрелби в Сърбия са рядкост. Законите за носене на оръжие са изключително строги. След войните от 90-те години обаче много хора в страната притежават незаконно оръжие. За финал с оператора Цветан Благоев ще ви покажем още от това, което виждаме в момента на мястото на трагедията. А това, което мога да добавя е, че утре часовете в училищата в Белград се очаква да започнат с едноминутно мълчание в памет на децата. А екип от психолози са призовани да окажат адекватна помощ на учениците, на работещите в училището и на родителите. Йоана Миланова за трагедията в Белград. Президентът Румен Радев изпрати съболезнователно писмо до сръбския си колега Александър Вучич по повод трагедията. Подобни инциденти, при които деца губят живота си без време и без причина, не мога и не бива да не остават безучастни, пише държавния глава. Президентът изразява съпричастност от името на българския народ и от свое име, като пожелава бързо възстановяване на пострадалите при трагичния инцидент. И към още една стрелба. Тази вечер в американския град Атланта убит е човек, четирима са ранени. Въоръжен е открил огън в болница и още не е заловен. В ход е полицейска операция. Властите публикуваха кадри с заподозрения и търсят информация. Стрелецът е определен като въоръжен и опасен. Хората са съветвани да не го доближават. Всички жертви са жени. Развитие по политическия сюжет у нас. От утре ГЕРБ-СДС започват разговори с останалите политически сили в търсене на подкрепа за излъчване на правителство с първия мандат. Коалиции няма да правят, обяви Бойко Борисов. Ръководството на първата парламентарна група ще разговаря последователно с Възраждане, ДПС, БСП и ИТН, след като не одобриха правителство, предложено от ППДБ. А днес обявиха, че не приемат и управленската им програма. ГЕРБ ще търсят подкрепа от другите политически сили в парламента, след като не одобриха проектокабинета на ППДБ и разбраха, че няма шанс за персонални промени. Започваме преговори с другите партии. Коалиция няма да правиме, ще приложиме същата тяхна коварна хватка. В сутрешния блок на БНТ Кирил Петков обясни, че ГЕРБ-СДС може да контролират работата на правителството, което те предлагат, като оглавят важните парламентарни комисии. Те, ако искат да имат контрол върху управлението на държавата, те могат да го направят през председатели на комисии. Значи ние в момента, тази седмица, трябва да разпределим комисиите в парламента. И ще ги разпределим по квотен принцип. Ако се гласува нашето правителство, ние сме готови да преотдадеме част от тези комисии на тях. Борисов видя в това предложение нечисти помисли. Асен Василев не се съгласи с това съмнение. С 69 депутати да правиш правителство сам е нещо нечувано.
Още по-нечувано е с 64 да правиш правителство. С една дума, с този си анонс и с това си поведение, а и с опита да ни подкупа, че ще ли да сложат 2 милиарда в комисия в парламента, която да финансира общините. Ще ли да ни дадат комисии? Аз искам да им напомня, че когато чегъртаха ГЕРБ, на ГЕРБ не даваха нито една комисия. Така че с другите партии можем да направим така, че да не получат въобще комисии, ако си играем по този начин. С една дума, те взривяват единствената добра за държавата ситуация с цел отиване на местни избори. Господин Борисов смята, че ако парите за общините, 2 милиарда фонд, се разпределят пред камерите в Народното събрание, това било подкуп. Много по-добре и много по-правилно е парите за общините да се решават от Народното събрание, пред камерите, да преценява Народното събрание кои са важните проекти, а не за затворената врата на кабинета на министър-председателя. Ръководството на ГЕРБ СДС разкритикува и управленската програма на ППДБ. Детайлно изброиха слабостите на секторните политики. Според Томислав Дончев, финансовата част от програмата влиза в противоречие с предвидените мерки. Така наречената програма беше под формата на булети в екселска таблица, заклинания, лозунги, шепоти. За съжаление имаме дефицит или липсващи цели сектори. Европейско финансиране, грижа за децата, което трябва да е не отделен, това трябва да е хоризонтален приоритет, туризъм. Продължаваме промяната. Демократична България също ще търсят подкрепа от другите политически сили, ако се стигне до втория мандат. Ние вече ясно сме показали каква е програмата, какъв е състава на кабинет. Ако се стигне до втори мандат, както сме обявили, ще говорим с всички политически сили за подкрепа на този кабинет. Останалите 4 парламентарни групи са готови да участват в разговори, но без да обещават подкрепа. Разговаряме с всички. Дори да не уважаваме избраниците, сме длъжни да уважаваме техните избиратели. Единственият кабинет, който ще подкрепим, е кабинет с мандата на Възраждане. Това искат нашите избиратели. Ако има покана, ние ще се отзовем. Нещо повече, ние има какво да кажем, има и какво да чуем. Надяваме се от тях. Защото страната се намира в много сложна ситуация и ние ще направим възможното за преодоляване на политическата криза, за да преодоляваме и другите кризи. Няма да бъдем резервна гума на нито една тротинетка. Казвам тротинетка, защото не звучите като сериозен автомобил, който ще изтегли България от кризата. Няма да бъдем и параван за вашето безсилие на първия и втория, чиято отговорност е да създадете правителство и да управлявате страната. Ако бъдем поканени на разговори, както винаги сме казвали, ако участваме в преговори, не в ултиматуми, и не да ни ударите по масата програма и състав на кабинет и да казвате натискайте копчетата, не. Но ако бъдем поканени в разговор и участваме в преговори, ще се отзовем. На разговори ще се отзовем в духът на парламентаризма. Иначе има такъв народ, както казахме, ще се опитва да бъде гарант този парламент да е работещ, защото държавата има нужда от спокойствие. В следващите дни разговорите за правителство продължават. Яснота все още няма. Служебният министър на земеделието Явор Гечев заяви, че няма предпоставки за поскъпване на хляба. Вече в сила забраната на Европейската комисия за внос на жито, рапица, слънчоглед и царевица за 5 страни, сред които и България. Тя е до 5 юни. Хлебопроизводители обясниха защо няма основание за поскъпване на хляба. Не мисля, че цената на брашното би се покачила след като се направи тази забрана на украинско зърно. Защото има доста реколта в складовете в България от нашите производители, които и качеството е друго и цената би трябвало да няма покачване. Също следва и нова реколта да юни месец, юли. В България в момента има 800 000 тона пшеница повече спрямо миналата година, заяви в парламента земеделският министър. Няма предпоставки за дигане на цената на хляба по никакъв начин. Даже има предпоставки за частичното му падане. Преработватели на слънчоглед обаче допускат евентуално поскъпване на олиото в краткосрочен план, без да уточняват с колко.
Наложената забрана за внос на слънчоглед от Украйна, както и общото нежелание на фермерите да продават слънчоглед при текущите пазарни цени, има възможност да създаде краткосрочен дефицит на суровина и респективно това може да повлияе на пазара на слънчогледово олио. Ако наистина се създаде изкуствен дефицит, можем да очакваме покачване, временно покачване на цените на пазара. Земеделският министър не се съгласи. Няма обстановка за качване на цената, защото по-настоящем има по-големи количества слънчоглед, 1 милион тона, отколкото може да преработим до септември месец, когато е жетвата на слънчогледа. Явор Гечев обясни, че с новият регламент на Европейската комисия земеделските производители у нас ще получат подкрепа от 10 милиона евро. Служебното правителство обаче настоява да се предоговорят като цяло всички субсидии за страната ни. Федералният резерв на Съединените американски щати повиши лихвените проценти до най-високото равнище от 16 години в опит да стабилизира цените. Основният лихвен процент скача с 0,25% пункта, което е 10-то повишение в рамките на 14 месеца. Стойностите вече са в диапазона между 5 и 5,25% пункта при почти нулеви равнища през март миналата година. По-високите лихви оскъпяват покупката на жилище, заемите за разширяване на бизнеса или поемането на друг дълг. Така властите искат да предизвикат спад на търсенето, следствие на което цените да тръгнат надолу. Подобни стъпки предприеха централните банки и в Европа. Русия обвини Украйна в неуспешен опит за убийство на президента Владимир Путин при нападение с дронове срещу Кремъл. Москва заяви, че си запазва правото да отговори. Киев отрече да има нещо общо със случилото се и подчерта, че страната е фокусирана върху освобождението на собствената си територия след руската инвазия. Киев не изключи инцидента да стане претекст за мащабен терористичен удар на Москва на украинска територия. В социалните мрежи се появи видео на летящ обект над Кремъл и последвала малка експлозия. Руската страна твърди, че е обезвредила два дрона. Москва обяви, че руският лидер е невредим и продължава работата си по график в извънградската резиденция Ново Агарьово. Отломки от дроновете са паднали в комплекса на Кремъл, но пострадали няма. Кметът на Москва въведе забрана за неоторизирани полети на дронове над руската столица. Няколко руски градове вече намалиха мащаба на традиционните тържества за деня на победата 9 май. Според руските власти промените са направени от съображения за сигурност и нападения на проукраински сили. Михайло Подоляк от щаба на украинския президент заяви, че страната му няма нищо общо с инцидента. Според Подоляк той може да бъде използван като оправдание за нов удар срещу Украйна. Две странни събития се случиха днес. Първо, задържане на предполагаеми украински саботьори в Крим, които планирали терористични актове. Второ, дронове над Кремъл, което издава, че Русия подготвя информационната почва, за да оправдае нейни мащабни терористични актове. Нека да видим какво ще направи Русия, но подчертавам отново, атакуване на Кремъл с дронове не е цел на Украйна. Вашингтон реагира скептично и не може да потвърди твърденията на Кремъл за нападение с дронове. Видях съобщенията, но не мога да ги потвърдя. Просто не знаем. Бих приел всичко идващо от Кремъл с голяма доза скептицизъм. Ще видим, трудно е да се коментира, без наистина да знаем какви са фактите. И двете страни ескалират война на дронове, предизвикала пожари в петролни складове и в Русия и в Украйна. Според руските власти, украински дрон е подпалил огромен пожар в петролен терминал от руската страна на моста към окупирания Крим. Склад за гориво горя след вероятен руски удар с дрон в централния украински град Кропивницки. По-рано днес руските специални служби съобщиха за ареста на 7 души, свързани с украинското разузнаване, които са планирали серия диверсионни и терористични актове в Крим. Според същото съобщение, сред задържаните е и лице с двойно – българско и украинско гражданство. Мишени на предполагаемите нападения са били губернаторът на Крим Сергей Аксьонов, кметът на Ялта Янина Павленко и обекти от транспортната инфраструктура на полуострова. Открити са 5 готови взривни устройства, 6 кг пластичен експлозив, произведен във Великобритания, дистанционни детонатори, средства за наблюдение и комуникация, твърдят руските служби. Според тях, откритите експлозиви са идентични с използваните при взрива на Кримския мост на 23 февруари. От българското външно министерство заявиха, че поддържат връзка с консула ни в Москва, но за момента няма информация по случай с задържание с украинско и българско гражданство. Посолството ни в руската столица е пратило нота с официално запитване към руската страна, но към момента няма отговор. Междувременно руски удари в Херсонска област днес са взели 21 жертви. Ранените са 48, съобщи тази вечер украинският президент Володимир Зеленски.
А у нас служебният кабинет гласува създаването на център за спешна медицинска помощ по въздух. Той ще има 5 оперативни бази и в него ще работят 60 души, обясни здравния министър Асен Меджидиев. Базите ще бъдат в София, Пловдив, Варна, Ямбол и Долна Митрополия. В момента информационно обслужване изготвя софтуера за центъра, който ще позволи непрекъсната връзка между телефон 112, центровете за спешна помощ в страната, лечебните заведения и МВР. На 15 май ще бъде назначен и персоналът на центъра. До пристигането на 6 хеликоптера, които България договори с италианска фирма, ще използваме под лизинг от Италия, обясни още Меджидиев. Другата ми новина е, че от тази седмица вървят медицинските прегледи за медици, които ще приключат до края на седмицата, и от понеделник започва обучението на медици, които ще дежурат точно на тези 5 оперативни центъра, които ви изредих в момента. До момента са записани 106 медика. След като преминат прегледите, ще видим колко ще останат, които ще бъдат допуснати до обучението, но със сигурност ще имаме пълно покритие на тези оперативни центрове. Варненец стреля с пневматична пушка срещу полицейски патрул, отзовал се на сигнал за битов скандал. Пристигналите на място полицаи се сблъскали с явна съпротива от страна на мъжа, който отказал да изпълни разпорежданията им. Двама полицаи са ранени, наложило се да извикат подкрепление. Още при пристигането на патрулката мъжът стрелял по полицаите от терасата на къщата си. Малко по-късно излязъл на двора, въоръжен с въздушна пушка и лопата. При опита да бъде задържан, оказал съпротива. Единият полицай е с чупена ръка, а другият с прорезна рана. Бяха възпроизведени 2 изстрела с 100 патрони. Лицето беше неутрализирано до някъде. Даде ни възможност да се приближим достатъчно близо до него. Избихме пушката от ръцете му. След което същия извади нож, опита се да го използва. С колегите реагирахме много адекватно на ситуацията. Успяхме да вземем ножа от ръцете му. Стрелецът няма криминално досие, в къщата му обаче е намерена марихуана. В последните 10 години е имал големи семейни проблеми. Прекарал е 2 тежки заболявания, за които е вземал медикаменти, които медикаменти са доста силни. Срещу мъжа са повдигнати 2 обвинения – за хулиганство и за съпротива срещу представител на властта и за притежание на наркотици. Обвиненията, за които му бяха повдигнати, се наказват с лишаване от свобода до 5 години. Това е за извършеното хулиганство, както и глоба до 1000 лева за държането на наркотичното вещество. Мъжът е задържан за 72 часа, но от прокуратурата ще поискат съдът да му наложи постоянен арест. Новините в развитие следете и на сайта ни bnetnews.bg. Спокойна нощ! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News!